Добре дошли в Зазел Garden Grove. Днеска ви показвам общо взето на видео как пресаждаме една ела. Ветровито е времето и набързо само ще ви покажа. Вече виждате дръвчето е вътре в саксията. 2 номера по-голяма саксия, малко овчетор, за да можем да подхраним самото дръвче. Сложих вътре малко калци, магнези и още някои други магийки, за да подхраним дръвчето, тъй като имаше плитка коренова система в малка саксийка. Пълниме го до отгоре, защото като сипеш 2-3 пъти вода и тя ще слегне почвата, ще падне може би до тук. След което ще напълним още малко, защото дръвчето е много нависоко. Имаше голяма туфичка. До сега не говорих, сега ще ви кажа 2-3 неща. Ето, ела. Пресадена. Има още малко тук да се отрежат и съхналите части, защото кореновата система на дръвчето